Добър ден от Бургас, отново фирма DAT17. Предстоящ обект, машините са струпани, както видяхте. На тази тераса ще бъде изпълнена система Power 3 ВКФ. Първоначално тези хубави плочици ще бъдат леко фризовани, да им махнем гланца за по-добро сцепление. И така, нов обект, ресторант, град Бургас, тераса, която се приобщава към ресторанта. Това е за сега. Очаквайте включване от следващия етап. И началото е поставено. Преди няколко дена извършихме шлайфането на плочките. Днес, след подготовки, виждате, нанасяме грунт, реформ на Power Reserve. След това предстои полагане на армираща мрежа с още една ръка грунт. Ето, положена е мрежата, мокър в мокър се повтаря с реформ и следва след това поръсване с кварцов пясък. Така, първият цикъл след шлайфането на плочките е извършен. Положен е грунт, реформ на Power Reserve, който е двукомпонентен епоксид на водна основа. Положена е в него и мрежа и е поръсено с кварцов пясък, който да абсорбира и да даде по-голяма здравина и да напълни до голяма част и фугите на плочките. Следва, след втвърдяване и съхване на грунта, циклите с 3 ВКФ на Power Reserve. След като е поставен грунта миналата седмица, днес е стегнал и се чака полагане на 3 ВКФ. Мрежата е прилепнала превъзходно. В момента продължаваме с другата част на терасата. Ето. Реформ на Power Reserve, епоксид на водна основа, като грунт. Двукратно, мокро в мокро, с вграждане на мрежа и поръсване на кварцов пясък за хубава и стабилна основа за следващите цикли от 3 ВКФ. Очаквайте включване вече с 3 ВКФ. Отново сме на обекта на фирма DAT17 в град Бургас. Първи цикъл полагане на 3 ВКФ. Изключително здрав материал, който позволява тънкослойно нанасене и постигане на безфугова повърхност. Подходящ е дори за мокри помещения, стъпала, натоварен трафик, дори и паркинг. Първата ръка се полага с доста обогатена смес с кварцов пясък. Идеята е да се запълнят мрежите и до голяма част фугите на плочките, за да може с втората и третата ръка вече всичко да се получи като една хубава равнина. И в зависимост от желанието на клиента се придава търсената структура и цвят.
Здравейте, приятели, отново от град Бургас, фирма ДАТ 17. Изпълнение на покрита тераса ресторант с продуктите на Power Resin Italia. Продуктите се изпълняват върху положени гранитогресни плочки 20 на 20. Плочките са изшлайфани. Грундирано е с епоксиден грунт на Power Resin A72 на водна основа. Положена е крадена мрежа. Изпълнен е първи цикъл за запълване на мрежата и фугите с трико ВКФ в цвят, заедно с добавен кварцов пясък. След пришлайфане днес предстои втора цикъл, същия цвят, който вече ще даде и ще прикрие фугите и ще даде крайния вид. На втория цикъл ще вкараме и втори цвят в пода, за да се получи шарено, така меланжиран оттенък в два цвята с нюанси, разпъснато като облаци. Здравейте отново! В момента ще станете свидетели на полагане втори цикъл триковете. Се вгражда още един цвят. След положен втори цикъл трико ВКФ в цвят и добавяне допълнително втори цвят, за да се получи този меланжиран килим. Днес след преслайфане трети цикъл с малко по-ситен кварцов пясък в трико ВКФ, да запазим шарката и да го повторим. След това вече ни очакват запечатки в рамките на 2 дена, за да доби устойчивост крайното изделие. Намираме се отново на обекта на фирма ДАТ 17 в град Бургас и ще ставате свидетели, ще ви направим свидетели на полагането на първи слой запечатка от Идропол на фирма Power Resin Italia в резюме върху гранитогресни плочки. След шлайфане е положен грунт с кварцов пясък, 2 ръце с трико ВКФ в цвят, добавен е друг за постигане на някаква шарка. И сега ставате свидетели на финалния штрих, запечатващите слоеве от полиуретанова запечатка. Това представлява вече завършения под след 3 цикъла трико ВКФ в цвят с добавка на друг цвят, за да се получи един меланжиран ефект. Имаме
Една цяла площ, без фуги, изключително здрава, носимоспособна, лесно се почиства. И кореспондира с общата визия на ресторанта. До нови срещи!